победи и Витоша Бистрица с 3-0. Равенство с Пирен и Ботев 0-0. Така че подае повече топката, но не успява да материализира превъзходството си в този конкурент. Сега Шопов. Ненов е абсолютно непокрит. Получава подаването. Ненов с центриране към Будинов. Васил Добрев с... Това е атаката на Дунав, при която Васил Шопов напредна с топка в крака. Видя връхлитащия отляво Юлиан Ненов, който центрира. И то никак не е лошо. Шопов. Ненов. Още една добра възможност за Дунав. Юлиан Ненов може да стреля. Прави го. Имаше рикошет. Хупчев. Аут. Да видим какво точно се случи. Да, може би движението на Хупчев подсказваше, че той се надява да има възможност да отиграе, но може би рикошета в гърба на Елтон го изненада по някакъв начин и затова той не успя. Васев. Добро центриране! Жатоба! На сантиметри от градата. Дали обаче не бе маркирана засада в тази ситуация? Струва ми се, че да. Жатоба. Сандански. Пак Гади. Центриране на Гади. Без грубости, без картони. Да, все пак една минута. Реши да добави Ставров. Не на последно място и заради контузията на Жатоба. Сега обаче Гади. Удар 1-0 за Септември. Борис Галчев. В най-ключовия, в най-важния момент, точно преди края на първото полувреме, Септември успява да поведе. Гол за гостите от Септември София, промайстор Борис Галчев. Винаги сме казвали колко е важно да се отбележи гол точно в тези моменти, последните секунди, заключителните секунди. Защото, повярвайте ми, всичко, което са имали да е променено. Първоначално отлична работа на Мартин Тошев, който спечели въздушния двобой с Милчев. След това Гади се измъкна от Хупчев, подаде към Борис Галчев, а за капитана на Септември нямаше какво друго да се случи, освен да прати топката в мрежата. Асистенция за Крис Гади. Иначе Борис Галчев бе оставен непокрит около точката за дуспата. А Крис Гади, който днес, между другото, също Сандански. Доста оптимистично от тях. Гледаме на повторение, но... Ларин. Патев. Няма нарушение. Там Бирсет Карагерен. Удар на Карагерен. Право в тялото на Янко Георгиев. След като тук Ларин успя да измъкне топката, да я продължи към Карагерен, който шутира, но право в ръцете на Янко Георгиев. Иначе хубаво се освободи към Милчев, към Будинов. Затворен от Елтон. Все пак Будинов намери начин да стреля. Това пък е ситуация преди малко, в която виждаме, че Будинов бе и в засада. Много тънка. Гарени Костадинов. Именно Бирсен с центрирането. Шопов, възможност, града! Града на Васил Шопов. Е, трябва да кажа в отделни моменти. Няма да цитирам отделни матчове, но... Карагерен. Бори се, задържа. Подава Шопов. Янко Георгиев! Корнер! Ето градата на Васил Шопов. 3 минути добавено време. В края на първото полувреме станахме свидетели на драма и гол. 3 минути добавено време на първото полувреме. Но... Ето тук пък виждате как Карагерен успя да се пребори за топката, да копне към Васил Шопов. Топката не иска и не иска да влезе в мрежата на съперника. Ето го последния съдийски сигнал на Станислав Ставров. Септември спечели гостуването си на Дунав с 1-0 след гола на Борис Галчев в 45-та минута.